Фирма Кармет България ЕООД е производител на индустриални машини за рязане и огъване на листов материал. В продуктовата гама на фирмата са включени няколко серии хидравлични гилотични ножици и хидравлични апкантни преси. Доставените машини на клиенти в България за миналата година са десетки. Дейността на фирмата се развива основно в страните от Балканския полуостров, Русия и Украина. Базата на фирмата се намира в град Пловдив, където екип от специалисти ще ви предостави техническа информация и консултация спрямо вашите производствени нужди. Основната ни е цел да предложим на нашите клиенти висококачествени машини. Както виждате, като Кармет България, имаме много различни тип серии хидравлични апкан преси, които са Toro Pro, Toro Basic и Toro Rapido. И също предлагаме на нашите клиенти гилотина Orca Pro, Orca Basic. Целта ни е наистина да предоставим на нашите клиенти много висококачествени машини. И ние, като Кармет България, цялостно с целия екип, гарантираме за всичките машини, които са доставени на нашите клиенти. Имаме много нови иновации, просто който трябва задължително да се запознаете с нашите машини и смятам, че това ще бъде много добър избор за вашия бизнес. Безпрекословната увереност във високото качество на продукта дават възможността на Кармет България да осигури 2-годишна гаранция на машините и изключителна 5-годишна гаранция на механичните части. Кармет цели да изгради ново поколение машини за рязане и огъване с дизайн и техническа функционалност, базирани на придобит личен опит. Кармет се фокусира върху засилване на присъствието си на европейския индустриален пазар и поддържане на производствен процес в съответствие с съвременните иновативни технологии.